И какво става YouTube? Аз съм Дидака и днес снимаме едно информативно видео, в което искам да ви кажа за някои новости. Една от тях е, че си имаме вече Ask, в който може да задавате въпросите, които имате. Ще бъде в описанието. Има доста хубаво ново описание, поне според мен е хубаво описанието. Имаме Facebook страничка. Под всеки клип и в описанието на канала ще има линкове за тях. И също имаме Twitch канал, в който ще стримаме, но не много често, тъй като просто за сега аз нямам възможност. Компютър ми не е толкова силен, за да стримвам, а пък денката няма възможност от страна на това време, говоря. И да, тук има малко информация за Фейсбука, за YouTube, правилата в стрима и малко информация относно нас и всичко покрай нас. И да, това исках да кажа в клипа. Също благодаря за тези 25 души, които се абонираха. И че томбота ще бъде изтеглена след седмица. Това означава на... Днес сме 18, на 25 ще бъде изтеглена томбота. И да, това беше клипа. Надявам се да ви харесва. Ако е така, поставете лайк отдолу. Не забравяйте да се абонирате и чао.